Както казах, аз днес съм новият водещ на Активно без граници. А, така ли? Аз сега чувам. Е, да, да, обаче, ако не се справиш с предизвикателството по Commercial Dance, ставам. Убеден съм, че ще се справя, само да ти кажа. Ами, айде да видиме. Аз знам, че имаш едно да, знам, че имаш едно не. Така че от целия развой на събитията в момента зависи. Ти сега може да получиш наказание много бързо. Така ли? Но да, добре, да, спрямо това зависи вече какво ще се случи накрая и какъв ще бъде крайният резултат. Много строг учител ми се струва. И раз, изкара, имаш глава към рамото. Аз си откача тук ставите днеска. Дай му! Добре. Раз, давай. И имаш ляво, дясно. Ляво, дясно, знаеш кое? Аз вече научих индийските танци и затова в момента ми е малко трудно. Разбирам, да превключа. Разбирам, обаче проси, прескачай веднага през. Добре. И хоп, и имаме към лявото, ляво и дясно. Прибра ръцете, стъпка. Айде още не, бързо. Седем и имам ръце, бам-бам и стоп долу. И от тук искам, като изкараш десния крак, искам един висок скок и просто се преместиш надясно. Аха, просто добре. Просто откучи, представи си, че имаш да прескачаш нещо. Ето. Ама ти направи така първо. Да. Не, удряш с то и директно скачаш. Аха, ясно. Да? Айде да го видим. Бум, скочи. Това е, топ си. Добре, де, ще стане. И в момента, в който валя десния крак, пак е логично, абсолютно всичко ти отива надясно. Глава, ръце, всичко, бум, и е това си ръцете. Тази остава на хълбука, тази остава горе при рамото. Това е. И иска да ти покажа, тук има и много готини подскоци. Ама... Ти ми ги покажи, но не ги изисквай от мен. Искаш само ти ги покажа, да. Покажи, да, добре. Да. Добре, окей. Ма дай отиде да видя какво да никога няма да мога. Значи, с този негативизъм... Не, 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 това е реализъм. Кое? Да, аз аз от тези неща ги наричах реализъм дълго време и хората ми сипваха на среща. Затова мога ти кажа, ела два месеца да се повиждаме и накрая ще си говорим пак. По принцип движението е следното. Трябва да съм много ниско приклекнала към крачетата и имам бам, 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 бум, ка, поп, поп и ей, ей. И тези звуци трябва ли да излизат с движенията? По принцип много помагат, допринасят за целия цвят, но нали не се чувства длъжа. Ще ми е трудно и с звуци. Няма страшно, ние за тази работа имаме още музика. Така че... Айде, правим го на музика. Давай! Стискай зъби! Айде!